Виж хора, аз съм лодката и игра на Гаро. Това е Гаро 7 май. Да. И така, започвам. Фак! Стига бе. Аре бе. Не. Yes. Успях да му избягам. Тук какво ма? Мусвам се вътре и се пръсва. А, фак! Тук на муха се крейсва. Къде учи мухата? О, пръсна се. О, yes. О, yes. Майко, защо е? Аре бе. По... Приоре. Няма пак, това ще го изям. И пак няма. Седно. Аре. Да се раздвоя. Маната ти бе, защо е? И още 3 игри ще изигра. Топ. Още една игра. Тая няма да се брои 100. Пак съм с час сервер. What the fuck? Не. Добре, на 80 някое место съм. Ко стана? Ооо. Аре бе. Що бе? Не! Ота. Не! Аре бе. Фак! Какво стана? Седно. Фак е! Какво това бе? 15%. Добре, точно за 15 минути. Аре бе, тъпа муха бе. О, yes! Yes! О, май искаш да те изям. Абрато. Топак! Въобще... Аре! Стига бе! Аре! По... Аре! Ай ти! Сериозно я? Фак бе! Малко тупия. Мухата! Как не можах да... Тя пукна се? Ко стана? Май се пукна.
Ко стана, бе? Не, още ще е тук. Аре! Аре де! Аре де! Аре де! Аре де! Маната, че бе, муха! Ще те изям! Те изям! Ще те изям, тъпа муха! Не, само да се посмял. Само да се посмял. Осет. Аре, тъпата змия. Тъпия пак. Аре, аре. Ще те изям. Абе, защо никой не мога да изям, бе? Няма да тръгвам натам. Добре, на 30 място съм. Ще се постарая да оцелея. Аре, аре! Да, ще го настигна. О, кой си яме тук? Предположих, че зад както са. Аз го наричам както си я храст. Аре бе, излязме, тъпа змия. Коста, бе? Нямам батерия. Фак! Ко? Изчакайте само да уча да се зареда телефона. Незарядното. И така. Аре, че ще ме падне батерията и ще ме се изключи телефона. Тук може да оцелявам. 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 Тук може да оцелявам. И пък май не е добра идея. Драчко, става пие. Ти си мое. Ще те изям за закуска. Ще те изям за закуска. Я пак няма да те ям. Колко стана голям, бе. О, там май някой идва. Идва някой. Баче, бе, застой! Майко! Куписта храна. Ви се дайте. Майко, защо бе? Не трябва да се навирам там по дяволята. Хора, реоче не играе. Свършвам кепа.
Това беше много тъпо. Това кекче друзаю. Май не. Аха! Аре, тям прото да изядем. Ха-ха-ха-ха! Много смешно. Много смешно име, браво. Фак! Те са приятели, сигурно, така че бягам. Джамбо! Джамбо! Ще те ям, приятел. Аре, Джамбо! Ти учаш на вятъра, моето момче. Еми така, хора. Аре, още една игра. Аре, ела тук, бе. Ела, бе. Ела. Не си празна, но отворен. Ела, бе. Лоцак. Сте те хвана. Лоца никуда не дойде. Лоца никуда не дойде. Сит. Лоца никуда не дойде. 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 Тапанар. То защо? Изчакай да го взелят. Аз се дам в някой. Няма в тебе. Аре, я сме като мъс, бе. Така, хора. Те се опитам да се намеря приятел. Я пък не. Аре. Аре. Не може да те изям. Аре, дай ясеца. Дай ясеца. Дай ясеца. Те изям. Тук направя някакво нещо. Аре, дайте си храна. А, защо? Защо? Лоджак. Моля за твоето извинение. Не ме ясти. Не ме ясти, много ви се моята. Не ме ясти никакъв случай. Не ме ясте, не ме ясте. Ще се опитам да се спречия с Лоджак. Ей, Лоджак! Ко става, моето момче? Ко става? Чакай. What the fuck? Аре, да се спречия с някой. Аре, ко така е, моето момче? Че си края. Дай аз ги. Аре. Дай. И така, хора, майка ми се връща. Това беше, хора. Надявам се да ви е харесало. Кепа и цао.